сега. Иван Демерджиев е тук при мен. Здравейте, господин Демерджиев. Радвам се, че сте тук. И ще взема повод от този разговор, който по-скоро беше право на отговор, не разговор. Но има ли за вас проблем с мигрантите в София конкретно? Или темата удобно се яхва и се дъвче от политиците? Което в някакъв момент би могло да бъде опасно, но ако е така. Знаете ли, когато един проблем се прикрива и неглижира, то ескалира и това, което се случва в София, естествена последица от прикриването на този проблем през изтеклите месеци. Всъщност, обвиненията, че се политизира проблема, аз не мисля, че е точно така. Ако се политизира проблема, той се политизира от това, че и министър-председателя и правителството се опитаха да си направят пиар с един такъв много чувствителен въпрос, как са се справили с мигрантската криза. Очевидно, с оглед на това, което се случва и не само в тези последни седмици, е, че много сме далеч от това да сме се справили с мигрантската криза. Действително, по този въпрос трябва да се говори изключително внимателно, но трябва да се действа много решително, трябва да се действа ежедневно. Аз многократно съм алармирал колко е голям проблема и колко много стъпки трябва да извърви България, за да го реши този проблем. А не виждаме тези стъпки. Тоест, вместо това виждаме разменение. Проблема за вас. За мен проблема не се политизира, а това е естествена последица от неглижирането му. Дори в качеството ви на бивш вътрешен министър ви питам. Решава се с границата. Оттам започва всичко. Решава се с по-добра охрана на самата граница. Решава се с задържане на хората, които са успели да проникнат във вътрешността. Винаги има такива. Решава се с задържане на хората, които се опитват да напуснат България. Защото сега оставам с впечатлението, че отново мигрантите се пропускат безпрепятствено да минат през страната с идеята, че те ще отидат някъде другаде. Да, но голяма част от тези мигранти не отиват някъде другаде и когато не се регистрират, когато не се настаняват съответните центрове, ние нито знаем къде се намират, нито знаем с какво се занимават тези хора и както виждате, те започват да се появяват по улиците на големите градове и да причиняват редица проблеми. Трябва в тази връзка да се поправи съоръжението, което беше повредено още при наводненията през месец септември миналата година и не е завършено, подчертавам. Трябва да се направят тези прословути 110 км, за които не се уморих да повтарям, които не са обезпечени с технически средства по нашата граница и трябва да се предостави необходимия щат, най-сетне, на българската гранична полиция, за да може тя успешно да се справя с функциите си. А тези командировани служители от цялата страна, които постоянно ходят на границата и не са ефективни там, да се върнат подразделенията си и да си изпълняват задачите там. Да очаквам ли от вас да поздравите ГЕРБ и ДПС за внесения законопроект, свързан с увеличаване на щатните бройки в гранична полиция, 1264? Щях да поздравя ГЕРБ и ДПС, ако ме бяха чули преди месеци, в края на 2022, аз многократно алармирах Народното събрание, може да видите стенограмите. Тогава не получих никакво разбиране, не аз, българската полиция не получи никакво разбиране за щатните бройки. Ако тогава, както призовах депутатите, те се бяха слушали, бяха помогнали на МВР, респективно на държавата, да опази границите си, днес ние щяхме да имаме служители там. Първите щяха да са пристигнали. А сега, както знаете от разговорите, които се водят, ако тази мярка бъде приета, а тя е добра, за съжаление повода, по който се приема, не е добър, тъй като се създава впечатлението, че по-скоро идеята е да се защити имиджа на Борисов и Пеевски, а не да се помогне на гранична полиция, защото ако това беше целта, това щеше да е факт преди близо 2 години. И все пак това очаквано добро резонно, но закъснява мярка, така резонно, мога да я кажа. Закъснява. Резонно, но закъснява мярка и най-парадоксалното е, че към тази мярка днес прибягват хората, които за последните 10 години намалиха щата на гранична полиция с около 2000 бройки. Сега се връща част от този щат, но докато той стигне по местата си на границата, ще минат приблизително 2 години. Това време можеше да бъде спестено. Днес да имаме граничари с необходимия брой и подготовка на границата и съм сигурен, че тези проблеми, които коментираме в момента, нямаше да ги има или поне не с такава острота. Направи ми огромно впечатление, връщам ви тук в София, че охраната на центъра в Овча купел за бежанците, за мигрантите, е частна охрана, не на МВР. 5 милиона лева трябвало да има, за да извършва МВР тази дейност. Нормално ли е това? И защо се налага частна фирма? Да се плаща от Столична община на частна фирма, вместо МВР да охранява?
Това не е нормално, но отново ще върна към баланса и начина на разпределение на бройките в българската полиция. Въпросът е къде е проблема? В механизма на МВР, на Министерството или в столичната община или в взаимодействието между двете страни? Проблема е, че никой в годините назад не си е дал ясна сметка, за да има вътрешен ред и сигурност на нивото, на което искаме и очакваме, с колко служители МВР трябва да разполага, къде и в кои служби трябва да бъдат ситуирани тези служители, за да обезпечат резултатите, които очакваме. Сега днес това пак се прави на сляпо. Няма стратегия, няма нито един законопроект, внесен от МВР през тези месеци, който да показва ясни политики и намерения, проблемите, които виждаме, това е само част от тези всички проблеми, да бъдат решени по един убедителен начин, чрез анализ и чрез адекватни действия. Кой следва обаче да охранява едни такива институции? Впрочем, абсурдно е, знаем, МВР трябва да охранява тези институции, но за да охранява МВР тези институции трябва да се предвидят необходимите щатни бройки и трябва да се окомплектова МВР. Тоест пак няма недостиг, не е само до парите, до тези 5 милиона, които трябва да се изварят допълнително, така точно ли? Така, не опира само до пари, опира до хора. Тези хора трябва да бъдат обучени, трябва да бъдат приети, трябва да бъдат вкарани в съответните структури, за да могат да изпълняват функциите си. Вместо това ни убеждаваше министър на вътрешните работи, че няма мигрантски натиск. Въпросът е как няма мигрантски натиск. Да, беше когато я слушам миналата 2023 година на практика е рекордна по отношение на броя на предоставените убежища. Те на кой се предоставят, ако не на мигранти, тези убежища. И при положение, че законопроекта, който сега коментираме с вас, в мотивната си част съдържа именно позоваване на безпрецедентния мигрантски натиск, да нека се уточнят управляващите кой от тях спекулира с данните, вътрешния министър или вносителите на този законопроект. Като стигнахме до вътрешния министър, няма как да не влезем и на политическия терен. От гледна точка на това, което наблюдаваме, как ви се струва, ще има ли правителство или не, ако трябва да хвърлим БОПЕ сега тук двамата заедно с вас. Виждате какво се случи с нощи. Сериозен обрат в позицията на ГЕРБ СДС. Същевременно продължаваме промяната Демократична България недоумяват, но пък се надяват, че ще стигнат до пресечна точка. И новото от преди минути е Делян Певски със своя позиция призовава до 12 часа каквото може да се направи, да си подпишат документа и да започне едно ново начало за България с правителство. Това, което мен ме притеснява, е, че не чух през тези месеци дори, не говоря само за тези дни, в които се водят последните преговори, не чух разговори за реални политики, не чух разговори за нещата, които трябва да се направят така, че живота в страната да се промени. Чух лозунги, но под тези лозунги стоят абсолютно видими намерения да се разпределят постове. Даже вчера чувах, че трябва да се споделя властта. Властта не е важно как се споделя, с кого и по какви пропорции. Това не вълнува българските граждани. Важно е тази власт да се упражнява така, че тя да бъде в интерес на хората и да променя живота в страната положително. Така да, обаче ще дам пример за съдебната реформа. Никой само не да коментира. Кажа за властта, искам да добавя нещо, за да разсъждаваме и над него. Нали някой трябва да носи отговорност, за да понеса аз отговорност за нещо? Това означава, че аз трябва да знам, че съм водещ на това предаване. Аз не виждам стремеж да се носи отговорност, защото българските граждани бяха излагани още при конституирането на това правителство. Как се конституира нали то? Нали знаехте как изпаднахме в питания кой, чий министър на кого е? В случая за Калин Стоянов говорихме. Тогава какво ни отговориха? Че всички министри са на ППДБ, с изключение на външния министър, ма, който се, е на ГЕРБ. Оказва, че не е така. И очевидно, може би затова е хубаво да е ясно какво е разпределението на постове. Хубаво е да не се да слушат декларациите, с които ни заливат участниците в тези преговори, а да се гледат техните действия. Ето аз преди малко казах, никой не говори за съдебна реформа в аспект на това на хората да бъдат осигурени достъп до съд, бързо правосъдие, ефикасно, справедливо правосъдие. Говори се кой и как ще определи членовете на Висшия съдебен съвет. Говори се за съдебната реформа като някаква цел, която не само е цел, а тя всъщност е оправдание да съществува един кабинет. Но тук е важно да се разбере, че съдебната реформа, например, тя е средство. И някой трябва да ни обясни какви цели ще преследва с това средство, за да може хората да преценят тези цели постигнати ли са или не са постигнати. И това, което също ми прави изключително силно и неприятно впечатление, че чух доста самооценки от членовете на този кабинет, как работят, колко добре се справят. Всъщност те не са разбрали правилото, че когато участваш в изпълнителната власт, оценката идва от другата, оценката идва от хората. И виждам голям контраст между оценката, която се получава във всичките проучвания от страна на хората за начина, по който действа това правителство. Тя оценката е по-скоро съобразен отчет на работата, и самооценката на членовете на кабинета. Крайно време е те
да се опитат да погледнат на това, което правят през призмата на погледа на нормалните, на българските граждани и там да видят реално как стоят нещата. Каква е прогнозата ви? Ще има ли кабинет? Прогнозата ми е дали ще има или няма да има кабинет, се базира на това дали ще успеят или няма да успеят тези формации да се спазарят, как да си разпределят властта. Пак казвам, това с нищо не е полезно за страната. Изпратиха ми и току-що... Без политики, с разговори кой какво ще вземе от властта, за да упражнява, без да е ясно как ще упражнява и в чий интерес, за мен това е абсолютно безплодно и не е никакво ново начало. За съжаление, това тегли страната надолу, а не напред или нагоре. А какво е по-добро? Да отидам на избори? Ясни политики трябва да има, когато се разговаря. Ами аз не знам дали ще се отзовем в същата ситуация. Това постоянно ни се повтаря. Аз стъпвам на социологията, да. Това постоянно ни се повтаря. Има механизми всяка една демокрация. Ясно е, че ако не може да бъде съставено правителство, това е отговорност на политическите партии, които преговарят в момента. Ясно е какви са следващите стъпки. Служебни правителства. Разбира се, да. Това за вас е по-добрия вариант, отколкото... Аз не коментирам кой е по-добрия вариант. По-добрия вариант е този да има правителство, което ясно е заявило политики. Ясни политики, следва ги и ги изпълнява, а не хора, които си делят постове в страната и не могат да се разберат как да си ги разделят. Кой да вземе 5, кой да вземе 10 и така нататък. Това просто е, как да кажа, тежко е за гледане. Не е ли неизбежно обаче, когато говорим, пак питам за политически кабинет и носене на отговорност? Ако вие... Ако обратно бъдат, политически кабинет, ако обратно бъдат от преговори за нещата, политически кабинет, не трябва някой, ли да знаете за кого отговарят? Ако някой вместо да преговаря на тъмно, на светло посочи политиките, които ще провежда, и там вече съобразно съответните политики се изберат хората, които могат да ги провеждат най-успешно и се носи отговорност за техните действия, да. Когато се преговаря на тъмно и разбираме, че основният проблем е кой колко поста ще вземе и как ще бъдат разпределени постовете в регулаторите, ако щете, даже с предимство пред тези в кабинета, тогава вече не. Не бих казал, че такива преговори са полезни. Получих позиция още една от Костадин Костадинов, председател на Възраждане. Разпратили са позиция до медиите. Можем да я покажем, да. Продължаваме промяната Демократична България. Щяха да изчегъртат ГЕРБ, да ликвидират корупцията. Накрая се молят на колене да управляват корупцията заедно. Вече съм виждал унижение, но като това само унижение на ППДБ, в момента до сега не бях виждал. Затварям цитата. Опозицията в лицето на Костадин Костадинов от Възраждане. Виждате ли нещо подобно в поведението на Продължаваме промяната Демократична България? Аз не виждам реални мерки, реални действия, насочени в борба срещу корупцията. Напротив, виждате, че имаме една мъртвородена антикорупционна комисия, която на всичкото отгоре дори не действа в момента, защото от 1 март трябваше тя да започне да работи в новия си състав. Няма избран такъв състав. Стария вече са прекратени правомощията му, т.е. нямаме такава. Измененията в Закона за съдебната власт бяха внесени деня, в който правителството подаде оставка. Изключително лош сигнал. Така че нито едно действие не виждам реално насочено към справяне с тези проблеми. Налагане на върховенството на правото и истинска борба с корупцията. Поредният пример за това е случая с Мартин Божанов, така наречения нотариус. Там, както видяхте, до никъде не стигнаха парламентарните комисии. Продължава временната комисия да работи, нещо, да заседава. Нещо разбрали се до днес от работата на прокуратурата, от работата на Висшия съдебен съвет и от работата на временната комисия. Единственото, което аз разбрах е, че хората се заливат с ненужна информация, която е маловажна. Залови се така наречения червен пират, но никой не даде отговор на въпроса. Това го казвам с тъжна усмивка. Никой не даде отговор на въпроса кой реално заплашва магистрати, кой реално влияе в съдебната система. И всъщност единственото, което се видя, е, че висши прокурори отказаха да отговарят на Висшия съдебен съвет, отказаха да отговарят и на комисията и възниква въпроса защо. Може би за да се пригрупират, може би за да намерят следващата удобна жертва, след като червения пират така или иначе беше заловен. Не виждам нито една стъпка в правилната посока, а тя е да се посочат пороците в съдебната система и да се решават. Песимист по отношение на това, че ще се стигне до конкретни имена и ще се развърже изцяло възела на това, което наблюдаваме през последните месеци, като случващо се и случвало се в правораздавателната ни система. По начина, по който се случват нещата, разбира се, как може да се стигне до имената, да се развърже цялата история? Съвсем просто с работещи институции. Не може някой да назначи някого на някакъв пост и после да каже, ама тя институцията не работи. Ами нали вие назначихте? Изпълняваш функциите, главен прокурор, например. Къде инспекторат ли е това? До сега трябваше да бъдат назначени членове на Висшия съдебен съвет.
съответните колеги. До сега трябваше да бъде назначен инспекторат. Министър на правосъдието, аз питам къде е министър на правосъдието в този казус. Той не участва по никакъв начин. Е, сега тече обществено обсъждане на закона за съдебната власт, за да се унифицира. Законите сами по себе си промени. Не решават проблемите веднага. Има законови инструменти и в момента. Министър на правосъдието трябваше да се запознае с този казус. Министър на правосъдието трябваше да прецени има ли основания да поиска да се ангажира отговорност за определени магистрати. Има ли основания да се поставят под защита други магистрати. Той трябваше да направи всичко възможно този проблем да стои в центъра на фокуса на общественото внимание, да се търси неговото разрешаване, а не да се избутва на страни с други различни и маловажни теми. И в крайна сметка за пореден път важните проблеми в съдебната система да не намерят разрешение. Ваш ще те попитам, смятате ли, че трябва да се оттегли временно изпълняващ функциите главен прокурор Борислав Сарафов, докато се занимават органите с казуса нотариуса, 8-те джуджета, разследването на антикорупционния фонд? При всички случаи това е едно резонно действие, което се налага в една такава ситуация, но още много други действия трябва да се направят, още много други отговори трябва да бъдат дадени. Аз многократно съм поставял тези въпроси, след като е жив и някъде се намира така наречения Пепи Еврото. Къде се намира той? Да отговорят отговорните институции. Съседна на нас държава. Като се намира да съседна на нас държава, да обяснят кой прави необходимото той да се пребере в България и да разкаже какво се случва там. Ако има промяна в показанията на свидетели, които са свидетелствали едно, а сега друго, някой да обясни как се стига до този катарзис. Каква е причината за този катарзис. Дали това не е част от причините да се бави времето и да се бавят отговорите по тези въпроси, за да се стигне до удобния момент, в който вече ситуацията е променена. Така че има много неща, които трябва да се правят. За съжаление, в нито една от отговорните институции аз не виждам нито желание, нито решимост, нито компетентност да се свършат. А за какво се касае според вас? Сблъсък и избухнала война между две страни в прокуратурата или нещо друго? То се каза в един изтекал запис. Касае се за прегрупиране, за опит, начина по който функционира системата да бъде запазен, но това да остане отново скрито от вниманието на обществеността и по подходящ начин да се намерят изкупителните жертви, така че да се затвори този проблем, който е възникнал сега. Дори да има конфликт между две личности, да не забравяме, че тези личности стояха една до друга години наред в българската прокуратура, единия като главен прокурор, другия като негов заместник. Аз не мога да повярвам, че заместника на главния прокурор не знае какво се случва в прокуратурата и сега изведнъж прозира какви са проблемите и търси начин да ги реши, когато е бил част от ръководството на прокуратурата близо 10 години вече. И то на най-високо ниво. Господин Демерджиев, на финала сме на нашия разговор и няма как да не ви попитам какво се случва с разследването за вас на практика, за това, че сте нанесли щети за 81 милиона лева на МВР, за безстопанственост е разследването. В началото на годината стана ясно, че това се случва на практика. Аз не мога да ви кажа нищо ново и различно по този въпрос, защото ако август месец действително министър Калин Стоянов е подал някакъв сигнал, до днес никой не ме е викал, нито мен, нито членовете на екипа ми. Когато изтече такава информация, контролирана до определени медии, аз излезнах, подробно обясних каква е ситуацията. Касае се за договор, сключен преди мен. Касае се за плащане, извършено от актуалния министър, този договор. Така че, практика, за мен това е поредния опит. Това е поредния опит някой да бъде дискредитиран. Не е нормално, ако има някакво разследване, от август месец миналата година до днес то да не приключи, да не е ясно какво се случва, да няма резултати. Трябва ли да бъдете разпитан най-малкото, като има разследване? Най-малкото да. Да. Вие не сте привикван за разпит? Казвам ви, че никога, освен чрез медиите, аз не знам за такива действия до днес и всичко, което имам да казвам, съм го казал, но тревожно е, че това не е единственият такъв случай. Тук ще така върна фокуса и вниманието върху случая с актуалния министър Йовски. Вече 5 месеца никой не ни обяснява има ли проблем там. Заплашван ли там е бил този човек? Е като от филм. Заплашван ли е бил и то от Кирил Петков, от друг така виден представител на управляващата коалиция? Ако не е бил заплашван, защо се изнесе тази информация? Защо му е поставена охрана? Или тези производства трябва да продължават удобно във времето, да се използват когато е необходимо и да завършат по начин, който е политически удобен в определена ситуация. Аз многократно съм апелирал към прокуратурата, ако има някакви данни, информации, те да бъдат разследвани максимално бързо, така че да се затвори един въпрос и да е ясно
Има ли действително проблем? Няма ли проблем? А не да се използват висящите производства на трупчета, както години наред дълго се използваха, за да се въздейства върху един или друг или политически ангажиран опонент на актуалната власт, или пък да се търси определена развръзка. Замислих се сега, ако искате да разберете дали това разследване е приключило или не, как може да се добиете тази информация? Аз не съм страна в това производство. Ако се води такова производство, да, то се води срещу неизвестен извършител и никак не мога да получа такава информация. По никакъв начин. Нищо, че името ви е заместено, единственото, че разследва това. Да, единственото, което така разбирам по странични канали, е, че всичко възможно прави актуалния министър да кара служители да пишат разни доноси и други подобни неща. Даже с огромно подвръщение го казвам това нещо. Настоящия министър Християнов. Но това е всъщност причината за подобни действия. Пак казвам, ако прокуратурата си е на мястото, ако тя реагира бързо и адекватно, от август месец миналата година до днес, това отдавна ще да приключи. Има ли нужда България от нов вътрешен министър? Ако се стигне до ротацията, друг да е вътрешния министър, да не е Калин Стоянов. По ваше мнение, като оценка не лична за това, което говорихме до сега, за сигнала подаден, разследването по отношение на безстопанство. Никога не съм влагал лично отношение към един или друг човек, заемащ даден пост. Оценката на работата, пак казвам, я дава обществото и мисля, че тя е очевидна. И мисля, че то очевидно не се справя с функциите на вътрешен министър. И за мен възниква големия въпрос, защо толкова много държат някои политически партии този човек да продължава да бъде вътрешен министър. Какви са неговите заслуги? Вашето обяснение? Ами единствените заслуги, които аз видях във времето, в кавички ще ги сложа, това е ситуацията покрай изборите, която се случи с участието на Калин Стоянов и с участието на преди малко коментирания от мен министър Йовски. За машинното гласуване. Единия провали машинното гласуване, другия му помогна, а представители на Продължаваме промяната и Демократична България много пъти поставиха въпроса за сигнали, които не са обработени. Така че вероятно някъде там се крие отговор на този въпрос. Благодаря ви, господин Демерджиев, за този разговор. Очаквам ви отново в нашето студио. А сега, уважаеми зрители, отиваме към реклама.